Да, спора за името на Македония е исторически спор, но защо има такова отражение в днешната реалност и действителност? Македония е една антична държава, антична гръцка държава, или ако не е била гръцка, то нейните ръководители са се представили за гърци. Александър Македонски и Филип Македонски, но ако се съди по имената им, те наистина са гърци. По-важното е, че освен, че са се представили за гърци и са настоявали, че са гърци, е, че реализират през целия си живот и политическа дейност една гръцка политическа идея, а тя е обединението на гърците. Гърците, знаете, че са разделени в поне 200-300 градове-държави, градове-общини е по-точната дума, т.е. държави-общини. Те имат един постоянен враг през последните 2 века, преди Александър и Филип. Това е Персия. Отгоре на всичко те се изпотрепват в междуособни борби, карат се за някой друга ливада, за някой друго градче или село, към коя община държава да бъде. И това вече се е чувствало като голяма трагедия от гръцкото общество, от гръцката политическа мисъл, и Александър и Филип Македонски действително се явяват като спасители на тази гръцка идея. Нормално е гърците да смятат, че Александър и Филип са част от гръцката история, както историята на цяла Македония. Ние също бяхме държали на този факт. Защо гърците не искат да отстъпят едно име от гръцкото културно-историческо наследство на появилата се Република Македония, в която живеят, да речем, 70 на 100 от населението от тъй наречените македонци, а 30 на 100 албанци. Не желаят да си дадат името, защото всяка нормална държава защищава упорито своето културно-историческо наследство от посегателства. Знаете, че от време на време припламват и такива войни, не само за Александър и Филип Македонски, но и за Орфей, и за други видни деятели от миналото. Но в случая не е просто така, кой ще използва името за туристически цели. Името в случая се използва от една държава, която никога не е съществувала в славянския свят, защото македонците, дори и да са македонци, очевидно са славяни, тъй като говорят на славянски език. Очевидно е също така, че те нямат нищо общо с древното наследство на Македония, която дори не е била, между другото, на територията на днешна Македония, Вардарска Македония, както някои я наричат. Тя е била изцяло разположена на територията на Гърция, западно от Солун, малко в равнините и малко в планините на запад от Солун. На територията на днешна Македония са живяли траки, на 2/3 от територията, и тази, която е по-близо до нас, а в крайната западна част са живеели илири. Илирите са пак едно антично племе. Смята се, че днешните албанци, макар и да не е много сигурно, смята се, че днешните албанци произхождат именно от тях, т.е. че те са преки потомци на илирите. А македонците, дори и да са такива, както казах, по произход най-вероятно античното население, както личи, е било древно тракийско. Поне такива паметници се откриват на територията на Македония. Името, наистина, ще кажете, глупава работа да се спори за история, да се остави на историците да спорят, а държавите да вървят напред. Не е така. По една проста причина. Историята, за която толкова си говорим в нашето предаване, вече 5 години, ще навършим скоро, не е само познание за миналото на една държава или на един народ. Много често то се използва и като аргумент за права. И това ви е съвършено ясно. Аргумент за права. Какво означава това? Това означава, ако наистина името Македония принадлежи на днешното население на Македония, особено на неговите политици, въз основа на това наследство, признато, те започват да предявяват права. Започват да предявяват права към други части на Македония, към Пиринска Македония, към Егейска Македония. Права върху населението, те казват, те са македонци, искаме македонско малцинство, искаме македонски училища да има там, македонски културно-просветски движеща, македонски партии, Омо и Линден и така нататък. Същите работи, които ги искат при нас, ги искат с много по-голяма сила и за Гърция, и известни успехи в това отношение те има. Там, например, е призната една скопска организация Винно жито, която успя да наложи с Европейския съюз табелите в Лерин, Костор и в селата наоколо,
където живеят македонци в кавички, всъщност българи, да имат двойни табели и разни други привилегии. Това не можем да допуснем, не само Гърция, но и България, между другото, по една проста причина. Това ще означава фалшификацията на историята и фалшиви и измислени права за измислени малцинства, за измислени политически партии, за измислени организации и така нататък. Ето това е нестабилност. Ако това беше станало, действително на Балканите, ако Македония беше влязла в НАТО, на базата на това, че в НАТО няма ненарушени права, т.е. не се приемат държави, които нарушават човешките права, ние щяхме да бъдем заставени да изпълняваме приумиците и измишльотините на Скопие, а не обратното. Точно обратното щеше да се случи с българите, с тези хора в Македония, които се обявяват за българи. А те не са никак малко. По признание на самите македонски политици, те са вече около 10-15% от населението. Аз не казвам, че толкова са останали българите, толкова са се осъзнали. Преди 10 години в Македония нямаше 1% българи, според официални статистики или според признание на македонски политици. Сега самите те казват, че са 10-15% и че тече опасен, според тях, процес на ребългаризация на националното съзнание на населението. Но това ще да бъде сложен край с абсолютно законни средства и върху българите, не че и сега не се упражняват репресии, но репресиите, които щяха да се стоварят върху тях с приемането на Македония в НАТО, щяха да бъдат още по-страшни и, което е най-вече важното, щяха да бъдат оправдани. Защото се смята, че в страна, приета в НАТО, няма борци за свобода. Има терористи, има саботьори и така нататък. Справка, това, което се случва с кюрдите в Турция, с баските в Испания и доскоро и с ирландците в Северна Ирландия. Същото щеше да се случи и с българите. Всеки обявил се за българи в Македония щеше да бъде обявен за терорист, тъй като се смята, че всички човешки права на държава членки на НАТО са изпълнени, а те,